Така, днес ще видите битката на боговете между Санс и Доги. Приятно гледане. Най-после ще избягам от училище. Не бързай толкова, младежо. А? Кой си ти? Аз съм С. Не ме прекъсвай, моля те. Стига си приказал глупостта, ми кажи защо бягаш от училището? И защо уби моето ганджи? Сан, спаси ме! Както и моя брат. Аз съм брат му. Сега, докторе, аз пък докторе Доги. Живота ти е заложен на карта. Сега ще се биеш с мен. Добре. Тут. Сега вече няма да ме спреш, Доги, да завладя свет. И за да съм сигурен, че няма да ме победиш, ще ти щупя файт бутона. Какво ще правя сега? То ми е единствения бутон. С него прекарах хубавите кучички си години заедно. Бяха толкова хубави спомени. Бутон. Да, Ти си най-добрият бутон на света. а ти си най-доброто куче, което ме притежава. Спомени. Стига с твоите тъпи спомени. Сега ще ти кажа една шега. Виждаш ли, ей този бутон? Да, виждам го. Вече не го виждаш. Пукаме да се бием. Хайде. Време е за най-силната ми атака. Космическата плазмена зона на Санс, която побеждава всеки човек на света. Овцата ще ми плати двойно. О, какво? Ти как успя да не слушаш моята атака? Ще си платиш някой ден, Доги! Ще си платиш! О, има вафла на име Файт, искам да я изям! Не, дей го Обичам чичо ти! Ще се видя в следващия път! Ще се видим!